Днес ще установим кой е по-добър в леглото. Ау! Искаш ли да тръгна, да си тръгна от състезание? Сам не ми се играе. Добре, днес ще установим кой по-добре оправя спалнята, а не кой е по-добър в леглото, защото това няма никакво значение, ако не ви е оправено леглото, се тая кой е добър в леглото. Ти ако искаш показвай други умения, аз лично ще показвам как сгъвам чершафи, подреждам, оправям, опъвам чершафа, слагам декоративната възглавница и батъл! Готов ли си за батъл? Батълът днес е кой ще направи по-красиво легло, т.е. така, че като го видиш, да ти се прииска веднага да легнеш, да изглежда по-добре. Ще ни оценява Алекс Богданска, която се надявам, че не мостра. Алекс, че... Този път ще те победя, защото всеки ден аз оправям леглото в дома ни и така, че... Ти по принцип и миналия път ме победи, въпреки, че според мен при съмнителни обстоятелства. Добре, готов ли си за батъл? Займи позиция. Това ще е първото легло, което съм оправил, откакто се помня. Сигурно някога съм оправил легло, но не ми се е случвало скоро. Но винаги казвам на моята дъщеря Джули, че ако не можеш да си подредиш леглото и стаята, как ще си подредиш главата? Избрал съм си леглото. Всъщност не съм си избрал леглото, работя с това, което Гери ми е дал. Миналия път ме саботира, смятам, че трябваше аз да спечеля. Не искам да казвам, че нещо е подкупила или нещо нередно е направила, ама не знам как тя спечели, но не ще спечеля аз, въпреки че тя ме саботира и не ми даде новия монохром Vice Spring, който подозирам, че тя ще оправи, но започвам все пак с много хубаво легло. Не е едноцветно, но е топ легло, почти същото като това, което имаме вкъщи. Моят избор отново е Vice Spring, като това е най-новия модел монохром. Тоест, цветът му е монохром, ще видите, че и матракът е в този цвят и топерът, който ще създаде адски голям комфорт и е супер важен, е също в този цвят и е много красив и се радвам, че аз съм собственик на шоурум Elegant Living и мога да избера кое легло точно да направя, защото на Алекс не се пада тази чест, само на мен. Другото, което младата госпожица Малкоданска е направила, за да саботира моето представяне, не ми е дала топер. Силно ви съветвам да си сложите топер от гъшпух. И ме питате защо Vice Spring? Защото Vice Spring имат пружини. В това легло има около 1500 пружини. И като натисна тая пружина с рамото ми, тя хлътва надолу, а като тук ми е примерно таза, който натиска повече или по-малко, тя не хлътва толкова или хлътва повече и е супер удобно. Това е най-удобното легло, на което съм спал. Искам да пътувам с него. Само да кажа нещо преди да започна, понеже аз всеки ден оправям леглото вкъщи. Сигурна съм, че той е оправил леглото с пръстен, с часовник и с гривни на ръката, което всички дами ще ме разберат, че не се случва често да го прави извън снимките, защото това е адски неудобно. Защото все пак трябва да подпъхнеш чершафа, трябва да опънеш завивката, трябва да сложиш калъвката, възглавницата. Няма как да се случи, ако имаш бижута по ръцете си. Това за снимките. Все пак, ако решите, гласувайте за него, нямам нищо против, но просто казвам истината такава, каквато е. Затова запретвам си ръкавите, свалям си бижутата и след това започвам да оправям леглото, защото така се прави и така го правим ние жените и някои мъже. Овине мой мъж. Късмет. Сега почваме с долния чершав. Та е професионална работа. Предпочитам да ползвам чершафи, които не са с ластик, т.е. fitted, защото тези с ластика, понякога ластика се измъква и прави и стига до средата на леглото. И второ, някакси това ми е по-луксозно. В хотелите това се прави от двама души, но тук ще се боря сам. Пускам пералнята, пускам сушилката, след това гладя и след това слагам чершафите на леглото, в което аз и Алекс спим. Винаги избирам чершаф без ластик, защото вкъщи също спим на Vice Spring. Тези матраци са много големи и няма как да имаме чершаф с ластик, защото трябва да е доста по-голям размер и не е удобно. Ако искате да ви е хубаво леглото, трябва много добре да го подпъхнете. Аз това го правя често, затова изобщо няма да ме затрудни подобно нещо. Много зле го правим, защото съм тежко контузен. Имам 2 шева на пръста и 3 шева тука. Но сега ще ви покажа тайната на перфектно оправения долен чершав. Нарича се The Hospitality Corner. Спри да снимаш. Това го правя за пръв път, може да ми се получи, но се надявам, че ще ми се получи то много добре. Ей, ще стане. Усещам, че ще стане. Тук го прибираме. Така. Знаех си, че мога. Чершафът трябва да е в ред.
И много важно е, че ръжавът да е изпран и изгладен. Иначе може да бъде всякакъв вид. Аз лично предпочитам да спя в памучен чершаф, но напред чершафите имат толкова нишки, че усещането е като за сатен. Ето сега тук екипа малко ми е дал измачкан чершаф, за да може да ме изложи. Но аз няма да се подам на такива неща и ще го направя като в хотел. Така, като нали знаете, като отидете и колко хубаво е изпънат и колко е приятно. Само да си легнеш на него. Махай се. Чакай, ти ми го дръпна, нали? Ето сега пак тук се опитва да ме саботира през цялото време. Докато сме на долния чершав, сега ще ви кажа моята тайна, защото аз съм самопровъзгласен експерт по съня. Причината да знам толкова много за съня е моя уникален пръстен Aura, който ми мери съня, фазите на съня, колко време спа, кога заспивам, как спа. Даже тая малка гадинка една сутрин ми каза: сърдечният ти ритъм е висок, да не би да си пил повече вино с нощи. Кучко, много знаеш. И ако искате и вие да станете истински експерти по съня, това е едно не скъпо, много готино устройство за мерене на съня. Идва ето тук под матрака, включвате си го в апа и си мерите съня. Супер удобно. Друга много важна точка е какви са ви възглавниците. Има различни твърдости и различни височини, така че пробвайте възглавниците преди да си ги купите. Аз ползвам, не е изненада, Вайспринг, защото са гъш и пух, защото са много удобни, са много хубави. Вкъщи ние спим с 6 възглавници. Искам да познаете колко са мои и колко са на Алекс. Приятелите ми много се учудват, като го разберат. Аз спа с 4 възглавници. Гъш и пух. Уникално. 4 възглавници. Отзад слагаме едноцветните. Това е модел Dopi Ajure. Заради двойната лазерна перфорация, която виждате тук, седи много красиво и е много приятен на допир. И един от любимите ми. Много харесвам синия цвят. Не изцяло синьо, а само тук, както е направено за акцент. Много ми допада как се получава. Така, облекахме си двете задни възглавници. Сега, това не изглежда много атрактивно на камера най-вероятно, но също е много хубав фин детайл, който ще ползвам за задните две възглавници. Ползвам две серии на Frete, на моите любими чашафи Frete. За задните слагам малко по-семпли и отпред ще сложиме. Аз много обичам да спа. Моите приятели бяха в шок. Първо всичките ми приятели ми се подиграват, че обичам да спа, защото аз съм той, който разваля вечерите и казвам: време е да си лягаме. И те много ме хейтят, защото развалям купона. Но като им казах, че понякога сънувам, че много ми се спи, тогава вече изпаднаха в истеричен смях. За горния чершав предпочитам да бъде тип плик и вътре да бъде с улекотена завивка. Не използвам модела, в който отдолу има единичен чершав под двойния чершав, както го правят в Англия. Например, много чершафи ми идват. Няма място на простора за толкова. Моят горен чершаф ще бъде от същата серия, както предните кълъвки. Това, което трябва да направя с него, е да сложа улекотената завивка в него и да го направя много уютно. За горния чершаф избрах нещо много, много семпло, с много финна и според мен е много елегантна бродерия с две линии по периферията. Сега идва трудната част. Ей, спомних си, кога съм си оправил леглото, като бях малък. Или поне съм помагал на майка ми да оправяме леглото и най-ужасната част от оправянето на леглото ми беше... С тези щипки фащаме тук така. Пак казвам, това по принцип се прави от двама души. Наистина най-важното в едно легло е чершафите да се изправи. И другото много важно в едно легло е да има кой да се легне в него и да се обича в него, така че... Без да прозвучи сексуално, исках да имам прави, че е хубаво човек да си има партньор, нали? Аз не съм огромен привърженик на декоративните възглавници, защото заемат повече място, но все пак бих сложила една за разкош.
И това, което ще завърши визията на моето легло, е едно одеяло отгоре, което да стои красиво. Одеялото в случая цветово повече се мачва с таблата на леглото и с основата на леглото и прави баланса между по-синьото и сивото, така че то е по-неутрално, за да може да даде съвършенство на моето красиво легло. Слагам си тази възглавничка с текстил на Hermes, който те вече не правят. Това е някакъв супер ексклузивен винтидж, който можете да намерите само при Гери. Много ми харесва как тук това цветенце така взима малко от този цвят, става много елегантно. Задължително трябва един удар. Ще добавя една последна възглавничка. Ето тук. Така. Слагам ахалати, за да бъде удобно. Ай, съм сигурна, че нашата жури ще оцени това, че отгоре има халат и че така е по-удобно за гостенина на моята красива спалня Vice Spring. И сега, за да може като се приберете и си легнете, да имате усещането, че сте в 6-звездното спа някъде на Малдивите, ще ароматизираме целият този разкош. Аз вкъщи си правя домашно правен ароматизатор за възглавниците от жасмин и понякога слагам малко мента, за да отвори дихателните пътища с нулев алкохол. Пазарувам си етеричните масла от Индия и си правя за мен и за Гери ароматизатор за възглавници. Ето ми излъга преди 8 години. Е така, по този начин, с този убедителен тон и неща, които никога не съм ги чувала. Добре, да, истината е, че купувам ги. Но е готино и да си ги правите. И сега финален поглед. Не съм готова да изгубя този път, защото той твърди, че за масата съм изгубила. Обаче за леглото няма да се дам. Ще сме на чершафите. Добре, ще сме на чершафите. И така или иначе го правя бързо. Няма нищо страшно в това нещо. Ще сменя чершафите с други. Знаете за кого да гласувате. Снимаме го това видео, между другото, в изборния ден. Много важно. Направете правилния избор, защото иначе ще трябва да търпите Гери 4 години. За времето, в което Алекс направи едно легло, аз направи две. Затова, ако съм леко изморена, ще ви простите. Тези чершафи са много специални. Те са жакард. И са много хубави. И който и да ги зърне, съм сигурна, че веднага ще иска да си легне точно в моето легло, което е много по-красиво, много по-стилно. Сивото се връзва много добре с монохром люка на леглото. И смятам, че се получи една прекрасна комбинация, въпреки че силно свалих 1-2 кг, но и без да имам нужда да отслабвам. Воля! Good night! Buena notte! Сладки сънища! Тук дори да спиш 2 часа, те ще се усещат като 6 или 8. Така че съм доволна от... Тарарара! Дойде решаващия момент. И той ще бъде решен само от един единствен човек. И това е... 3, 2, 1... Алекс Богданска! Тарарара! Здравейте, мило семейство! Здравейте, много ви приятели! Ами чакаме да дойдеш! Алексче, значи, независимо, че носите еднакви имена. Обаче имам женска солидарност пък. Така, точно. Да, силите са изравнени. Ма то няма никаква с жен, защото мисля, че леглото фаворит е само едно. Но ти ще решиш. Нищо не сме казвали. Алекс нищо не знае, нищо не подозира. Я само да се ориентирам. Две легла има. Тази битка много се боря, тъй като жените оправят леглото сутрин. Да. Мисля, който и да е мъжа, дизайнер, не дизайнер, ние подпъхваме чершафите, ние опъваме отгоре. Разбрах за какво да гледа сега. Okay. Така ще да кажа. Я да видя сега. На... Това са двете легла. Познато ми е това. Даже гледах как правите ревю Лоро Пиана. Добре, харесва ми. Аз обичам едноцветни, не обичам много, не обичам десени. Тук се доближава до моя стандартен вкус и стил, както аз вкъщи бих си направила леглото. Но ми липсва нещо като акцент, без да ме дразни. Я да видим тук дали има.
О, това е много яко. Ей, тези възглавнички съм супер яки. Харесва ми много. Ето този кант. И седи много царствено. Това ми отива на костюма, по принцип. Да, не, ма това червено за завивка, точно. За костюма ти е разкошно. Искам само да питам Александра нещо. Да, питайте ме. Би ли оценила, моля те, подпъхването? Я да вича. На този продукт, но да трябва. Нищо. Не, добре, да я да как дизайнер. Не, чакай. Престани. Но имаме още един ъгъл. Я да види. Така. И искам да те питам. Това. Опаковал си го като коледен подарък, значи, този матрак. Това се нарича Hospitality Edge. Така ли, не знаех. Тръгвам си по-богата днес. Добре, я да видим. Ермес, такова гледай каква каша. Я да видим тук как е подпъхнато. Я да видим нещо друго. Добре, може да сключим една сделка с вас, преди да съм се произнесла. Този, който победи, да дойде да оправи по същия начин и моето легло. Добре? Колко дни? Мило семейство, искам да продължим да си бъдем приятели след това видео. Може би само с един от нас. Да, може би само с един от нас. Кой държиш повече. Не искам да правя този избор, но честно казано си мисля, че вкъщи бих избрала това легло. Да, бих избрала. Така е. Гери, да, разбира се. Знаех си, да, че но неговото подпъхване, този едж беше много по-добро от твоето, трябва да го знаеш. Така, съгласих се. Да, не съм виждала такова нещо. Така че, победител е... Гери! Само за протокол на коледа, нали разбрах? Да, мога и да почиста нещо и да измия чините. Да, ще измисля и какво. Добре, деца, гледам всичко. Добра съм, окей, няма проблем. Но само да кажа, че направих две легла, защото не бях сигурна в първия си избор. Той беше различен. Направих за същото време, за което той направи едно легло, аз направих две и наистина пъхах малко урболешката. Ти си преправя друг цвят ли беше? Да, бяло със синьо. Е, супер, че си избрала, за да може да по-контрастни, че си избрала нещо различно. Знаеш ли, че жакарда ще се спечели? Аз мисля, да, че първо гласуването е подкупено, трябваше да гласуваме машинно. И второ, въпреки че оценявам отшителната награда за моя хоспиталите, благодаря ти. Да, няма как да се подмина. Не приемам този вод. Откраднаха ми изборите. Айде, това сме го слушали. Сега за мен ще ме гледате идните 4 години. Така че аз съм, това е положението. Това беше от нас, който иска да му оправяме легото, да идва да оценява и той. Чао, някой, който сърдит, ние ще ходим да пием по чаша шампанско. Чао. I'm the winner.